Отгора, що пред нас се се родили, не ни опреквайте с думи зли. Ако към нас добро се проявили, на вас самите Бог ще се смили. Yeah.
24 часа на ден. Аз съм агрегат, аз съм машина, хората са другове са като мен. Аз съм агрегат, за мен няма умора. Той ме обижда, той ми своява и моят успех. Аз съм машина,
Колите дишат те в петрол. А срещат се и хора, живещи с рок-н-рол. И техния метаболизъм бил, и тяло подчинява се на този стил. Каквото ще да става и ми се пирим рок-н-рол. И не един и двама, по този мачен не е подход. Днес ще слушат чето за нашата група епизод. Обзети сме от същия синдром и музиката сладна ще качи на трон. Каквото ще да става и ни ще свирим рок-н-рол. Let's go.
Сега знаете ли за какво ще пеем? За грях! Обичате ли прелюбодеянието и блудството? А бихте ли се позабавлявали с някоя по-дебела жена? Ха-ха! Марга! Беше песничката за дебелата Марго. И сега искам да ви попитам нещо. Вие грешници ли сте?
Не чувам! Вие грешници ли сте? А, добре тогава. Молете се за вашите души! We'll be right back.
своите души. Олесите! Ала, не ни оплювайте веднага. Олесите за нашите души. Ала, не ни оплювайте веднага. Олесите! Молете се за нашите души. Сега, за всички вас, един добър съвет. We'll be right back.
Обратни сини!